От партия ВМРО са прилагали незаконни и неморални похвати по време на изборния ден на 26 май. Хора на Красимир Каракачанов са ходили в секции в цяла София, където са карали членове на други партии да носят протоколи в централата на ВМРО на улица Пиротска номер 5. За тази си услуга те били възнаграждавани с бонуси в кавички. Това разкритие направиха в предаването неделник Георги Динев от партия Атака и заместник-председателят на един от СИК-овете в район Лозенец Виктор Георгиев. Те заявиха също, че хората на ВМРО, които са обикаляли секциите, са се престрували, че са част от Атака, като са им предлагали обяд и напитки, а в последствие са им заявили след края на изборния ден да занесат протоколите на улица Пиротска номер 5, където всъщност е адресът на партия ВМРО. Мои колеги, няколко смисъл членове и заместник председатели и председатели, които са били участници в самата комисия, ми се обадиха по въпрос, който трябваше да представят своите протоколи, да ги предадат на мен и следовател на партия Атака, и след което разбирам и уточняваме с други колеги, че от партия ВМРО просто са се представили следност от партия Атака и да си ги представят на Пиротска 5. Да, протоколите да отиват там? Да, те просто след това са им звъняли по телефоните, което нито аз съм го знал, нито даже и моя колега и още няколко, които не застават сега пред камера. Това е като едно от нещата и това го коментирахме с други координатори на други райони. Че се е случвало? Да, че се е случвало това нещо. Аз бях председател в избирателна комисия, точно както каза колегата, дойдоха хора, които не се представиха и казаха, моля, след приключване на изборния ден да представите протоколите на Пиротска 5, което всеки знае, Пиротска 5 е чие седалище. Да. Мисля, че много долно от тяхна страна. Имаше ли подведени хора? Стигали ли са протоколи до там? Въпреки, че вие няма как да знаете за всички, тъй като ето ти сам казваш, да. Става въпрос за много такива. Имахме сигнали, че са тръгнали хора в тази посока. Точно преди да се качат горе, се обаждат и по този начин ние им казахме, че там е съвсем друго седалище и да. Те естествено реагираха на това нещо. И двама, може би, които в момента не мога, трябва да погледна имената им, може би са ги дали. Или поне не ми ги представиха на мен. В смисъл, може би са ги дали в седалището на партия ВМРО. Да, вие като хора, които се занимават с избори и са част от изборния процес, какво може да се случи с тези протоколи, веднъж стигнали до централата на ВМРО? Ами всичко може да се случи, да. Може да и да се, да не коментирам от мое лице да казвам за тях, но може да се и подправят, да се заменят, никой не може да каже. Може да се злоупотреби, както се казва, да. С това официален документ, който този човек, който го предава, носи някаква отговорност от държавата все пак. Да. Ето, това, че има също аз. Хора, които са гласували, пък не са били вписани изобщо, че са гласували. Не са били, нали, обявени тези неща, които също е в разрез с, нали, нещата. Трябва да се вземат мерки, може би, по този въпрос. Добре, с какво са опитвани да се привличат хората на Атака от страна на ВМРО? Имаме ли идея? И с някакви дребни такива кафенце, водичка, сандвич, някакви такива смешни неща, които, нали, не би трябвало да са някакъв така нещо, кой знае какво. Мисля, че който трябва да вземе някакви мерки по този въпрос. И така, човек, хората, които са навътре в тази сфера, сме се остават подведени и си с едно ние от партия Атака сме наши членове. Са работили за тях. Да, и така човек и става изманипулиран се на дума, според да. Мен. Имаме ли точна бройка на хората, които са, до които са стигнали в ВМРО, от ВМРО или... Ами ние взехме мерки, аз след това и колегите и както да и Виктор, на хората, да. Той ми звъна и ми каза така и така. Предупреди ние след това, аз се обадих на другите наши членове, за които отговарям аз и чух и от тяхна страна, че са им звъняли, уж се представят за членове от партия Атака, са ги насочи директно към ВМРО. Към тяхния офис, да се предадат протоколите и че веднага ще им се изплатя, както се казва, тази част,
А, т.е. тук говорим и за пари. Тук говорим и за пари, че на място да, ще... Да, ще се получат. А ще им се доплати нещо, да. Уж някакъв бонус евентуално. А, тук говорим веднага ти предоставя, да. Да, ние не сме коментирали такива неща с тях.